Здравейте, казвам се Цветан Радушев и се занимавам с интернет търговия от 7 години. Организирах обучение, на което искам да ви поканя. То ще бъде проведено на две части. Едната ще бъде за начинаещи. Тя ще се проведе на 29-ти в хотел Аква. Ще бъде разделена на сутрешна и следобедна част. Двете части ще бъдат абсолютно еднакви. Лектор там ще бъде Гилмил Георгиев, който се занимава с арбитраж от 15 години. Той ще ви покаже как да стартирате вашия собствен интернет магазин в eBay. Втората част ще се проведе на 30, ще бъде само една и тя ще е след обед от 2 часа. Пак в хотел Аква, в най-голямата зала. Специален гост е Борислав Гичев, който се занимава с интернет търговия от 13 години. Продава активно в eBay, той ще сподели своят опит с вас. И специален гост номер 2 ще бъде Павел Пенчев, той е от Варна. Занимава се с дропшипинг от 2 години. Моля, заповядайте.